заедно с община Русе решихме да направим един форум, който се превърна в международен форум на тема свързаност 2025 година. Ние смятаме, че един от основните ни проблеми на нашата мобилност е именно недостатъчно добрата свързаност, която имаме както на национално, така и на международно ниво. Свързаност на пътя, свързаност между институциите, свързаност между потребителите и доставчика на транспортната система. Тази свързаност трябва да почнем да я променяме. Промяната, всяка промяна е полезна. И без ясно осъзнаване на това, че ние трябва да се променяме всеки ден, няма да постигнем резултата, който търсим. Нашата оценка на риска, която направихме на национално ниво, показва, че област Русе е с най-висок коефициент за това да претърпиш тежко пътно-транспортно произшествие или да загинеш. Това има своето обяснение. В област Русе се забелязва смесването на няколко вида трафик. От една страна има транзитен трафик, от друга страна има страшно много тежкотоварен трафик и от трета страна местните хора, които използват транспортната система, смесвайки се с тези два вида трафика, които споменах, се получават конфликтни точки. Не на последно място, изключително лошата инфраструктура и недостатъчно ефективна организация на движението по пътищата. Не можем да изключим и ефективността на контрола, защото контролът в България продължава да се измерва в количествени резултати, колко повече сме хванали, а не колко сме ефективни върху това, което правим. И накрая пак опираме до това, координацията между институциите. Затова днес ще направим няколко презентации и опит тази координация да стане по-добра. За нас всички проблеми с високо ниво на приоритет гледаме да бъдат решавани наукометрично, а именно с познанията натрупани от научната общност до момента и с познанията на институциите натрупани. Много често пъти въпроса с пътната безопасност, въпроса с свързаността, с регулирането на движението се регулират хаотично. Какво имам предвид? Регионални органи, без свързаност помежду си, вземат отношение само за даден регион. Или общински и държавни органи, без специално знание и умение, какъвто и кмета на община Русе, вземат те пък отношение за въпроси, които могат да вземат отношение. Изключително вярвам в това и съм събран, че когато ние вземаме решение по въпроси, които са много научно обоснование в практиката, ние трябва да потърсим връзка с институциите, които имат тези специални знания умения, след това да ги послушаме и последваме. Община Русе работи с института, работи свързано и с нашите институции, те ще вземат отношение след малко. Русе стои на два европейски коридора. Изключителен международен трафик. Русе е град с изключителна индустриализация. След София област, втория по индустриализация център, изключителен тежък вътрешен транспорт. Тези предприятия се захранват всяка сутрин с хиляди работници, вечер те си тръгват за вкъщи. Също изключително натоварени пътни връзки с личните автомобили. Затова въпросът не може да не се реши без системен поглед върху процесите. Надявам се днес да направим поредна стъпка, но съм и абсолютно наясно, че ние не можем на ниво община или дори ниво област да решим въпроса. Трябва и законодателни промени. От години се говори, че закона за движение по пътищата ще бъде променен и ще бъдат приети три нови закона.
Не просто, че 3 е повече от 1, но нормативната уредба е устаряла. Устаряла е нормативната уредба не само специфичната по регулиране на участниците в движението по пътищата, правилата за движение по пътищата. Устаряла е и административно-наказателната нормативна уредба. Това пречи тук на контролните органи. Вие говорите за контрол. Какъв контрол може да има, когато законът от 60-те години те кара да връчваш акт, 3 дена да чакаш да ти възразят писменно и след това да издаваш наказателство. И това е анахронично, това е неприложимо. И затова всички са научили, че когато стъпят тук, органите не могат бързо и ефективно да защитят нас, гражданите. Така че според мен, ние днес ще бъдем съорганизатори с вас на този форум. На територията на нашата община ще се чуят предложения. Надявам се, ние отговорните тук за община Русе, област Русе, да се слушаме и да ги вземем предвид. Но са необходими и законодателни промени. И за това работата с института за мен е повече работа, свързана и с хората в София, с министерствата. Моето послание през вас е да се ускори, реално да помогнете за това да се въведат новите правила, които ще дадат възможност на институциите да бъдат доста по-ефективни. Те желанието го имат.